Скъпи братя и сестри, отново искам да благодаря на Господа, че след няколко месечно прекъсване отново имах възможността да проповядвам на български език. Миналата неделя бях в Добрич, имахме прекрасно богослужение и ви нося техния поздрав, предадох им и вашия поздрав. Днес аз бих искал да поговорим за евангелското слово, което чухме. Много известна история. Как Христос ходи по вода. Това е една история, един от онези истории, за която знаят много хора, не само християните. Знаят и невярващите, знаят и иноверниците. В тази история ние виждаме едно много важно послание за нас, за днешните. Това е Христовата власт. И днес бих искал да поговорим за тази власт. Защото тази власт, тази сила, чрез която Христос ходи по вода, имам добра новина за всички вас. Имате и всеки един от ви. Всеки един от нас има тази власт. Докато приготвях проповедта през седмицата, честно казано, така доста лутах из разни идеи и мисли. Молих се на Господ и викам, какво е Твоето послание, Господи? Викам, защото аз нямам послание. Какво е Твоето послание? И се случи нещо много интересно. Четвъртък съм загубил това паспортник ли, как се казва, личната ми карта, банковите карти, всичко. И ми е паднал от чантата, бях в една институция, където използвах, четвъртък по обяд някъде. После прибирането нали, в чантата, изглежда ми съм сложил както трябва и по пътя на центъра е паднал. Но аз установих, че липсва още едва вчера. Когато ми трябваше, личната ми карта исках да видя там едни данни, установих, че няма. И после почнах да помня. И тръгна ходенето по мъки. Първо отидох до тази институция. Добре, че нали, вчера събота, добре, че имаше хора, те казаха при нас няма. Помолих ги, нали, ако може, има камери, да гледат тези камери, да проверяват, дали, и така, трябва да пишете молба, и така нататък, понеделника дойдат нали, хората. С една дума дълго и широко. После съм обикалял из града по всичките онези места, които два дена съм ходил по принцип. Всички улици, където съм минавал, така някъде 5-6 часа бях по улиците. Но няма никъде. По никакъв начин не мога да намеря. После, не знам защо, дойде ми през ума, защото аз цяла седмица чета това евангелското слово и ми дойде в ума Петровите думи. Господи, заповядай да дойда при Тебе. И се молих, викам, Господи, викам, аз докато проверя камерите в града да видя къде е паднал, кой е взимал, години ще минат. Обаче ти си най-големият Big Brother в този живот. Ти всичко виждаш. Ти виждаш дори онова, което никой не вижда. И ти знаеш сега къде ми е личната карта.
Нали, едни приятели, като говорих с тях, викам как е процедурата, трябва ли сега да им да съобща на органите, нали, че съм загубил. Той каза, нали, чакай до понеделник, нали, къде трябва да ходи, че ще има акт за това нещо. Отново трябва да изкарвам и аз, като понеже не съм български гражданин, по-дълго става процеса при мене. С една дума, силен отсрещен вятър имаше. Честно да ви кажа, се оплаших. Но казах, Господи, ти знаеш при кого е, ако някой е намерил. Ти знаеш при кого, аз не знам, но ти знаеш. Моля те, заповядай да ми върнат. И се прибрах вкъщи. Викам, аз вече нямам какво да направя. И се прибрах вкъщи. Прибрах се, съпругата ми се върна от работа и казах какво се е случило. Вика, дай, така опиши във Фейсбук, нали, има една така група, намерени във Варна. Където който каквото загуби или намира, пиши там. Вика, пиши с две думи, ако някой е намерен, нали, да такова. Тук беше вече някъде 5-6 часа вечерта. И аз писах изгубени лични документи на нерсъски тикяр. Моля, пишете на лично съобщение. Така, писах и забравих, че съм дал тази бе. След 38 минути, едно прекрасно момиче на име Петя, нека Бог да й благослови, ми се обажда по месенджера и казва, господине, личните документите, всички пълен комплект е при мене. Вика, брат ми е намерил на центъра, но понеже той е по-малък, вика, дади на мене, тя беше на 25 години момичето, вика, дади на мене, аз да се занимавам, вика, къде ви е удобно да донеса, викам, кажете ви къде сте, аз ще дойда. Не, вика, това е моето задължение, аз трябва да донеса на вас да ви предам. Вика, бях решил, вика, да, нали, понеделник да дам вече да, на районното, нали, да предам, да намерят, но ви каже, и момичето дойди, донеси и ми върна документите, за което давам слава на Господа и благодаря на това прекрасно момиче. Скъпи братя и сестри, казах само тези думи, Господи, ти знаеш къде, заповядай. И тези документи ще дойдат само след 38 минути. Господ изпълни моята молитва. Това не е съвпадение. Не беше съвпадение, че Петър ходеше по вода. Аз тази седмица един въпрос бях писал в интернет. Кой освен Христос е ходил по вода според Библията? И нашата сестра Варта и още две сестри бяха познали и бяха писали, че е апостол Петър. Да, и Петър преди Пентекосте е ходил по вода. Защото той каза най-важната молитва. Господи, заповядай да дойда при Тебе. Иисус каза, ела. Скъпи братя и сестри, ние имаме нашата задача, знаете ли каква е? Да слушаме. Дошли сме в църква да слушаме Словото. Да приемаме Словото и да прилагаме в нашия живот Словото. Защото ние имаме власт, която трябва да използваме в нашия живот. Много често в нашия живот се случват разни неща, които ни плашат, както се оплаши Петър. Каза, когато видя силния вятър, се оплаши. Вчера и аз видях този силен вятър. И се оплаших. И честно да ви кажа, просто целият ден нищо не можех да направя. Смислях, какво ще направя. Наистина, много по-сложно е при мен нещата. Но на момента, когато протягах ръка
към Господа и казах: спаси ме. Ти знаеш къде е, заповядай. Той каза ми: добре, аз това искам само, ти искаш, аз ще ти дам. Както Петър каза: заповядай да дойде. Казала, властта, която има Господ, е даден да използваме в нашия живот. На нас ни е нужно да осъзнаем каква е тази сила. Защото тази сила, Христовата власт, ни прави злато. Превръща ни в злато. Когато ни е очистил от нашите грехове, когато чрез нашето покаяние ние сме приели Господа, приели Христос като наш Господ и Спасител, чрез духовния живот ние превръщаме в злато. Превръщаме най-скъпоценното за Бога. В този живот много често ние заради наши грешки, заради силния вятър на изпитанията, тревогите, трудностите, много често мислим, че в този част от живота ми едва ли Господ ще иска да се намеси. Или казваме: аз не съм достоен. Много пъти сгреших. Скъпи братя и сестри, имаме една добра новина. Златото, когато падне в гълта, съцапано остава злато. Когато измиш, той отново е злато. Колкото и да е мръсно този кал, златото цената никога не губи. Същата цена, която ние имаме пред Бога, когато се покайваме и го приемаме като наш Спасител, същата цена имаме и днес. Независимо какви неща са случвали през това време. Така че много е важно да осъзнаем какво имаме. В 1 Петър, същият апостол Петър, който имаше това преживяване да ходи по вода, в 5 глава, 7 стих, казва следното: и всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Всяко ваша грижа, всяка ваша грижа, отново, всяка ваша грижа, не онези, който мислите, че Господ може да реши, а всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Ето това е властта. И после продължава, защото Той имаше и това изпитание. Бъдете трезвени, будни. Противникът ви, дяволът, обикаля като ревящ лъв, кого, като търси кого да погълне. Обърнете внимание, че той не е лъв, а като лъв обикаля, за да погълне. Всяко ваша грижа възложете на Него, защото Той грижи за вас. Всички тревоги, всички трудности, всички изпитания, които имате във вашия живот, прилича онзи силния вятър, който оплаши Петър. Сигурно и вие сте оплашени, особено в тези дни. Ние чуваме всеки ден какво се случва. Чуваме как в някои държави има десетки, стотици, хиляди жертви от този вирус. Един вирус, който ни се вижда, дребен. Но поставя целия свят на колене: не се плашете.
Всяка ваша грижа възлагате на Господа, защото Той грижи за вас. Защото когато съмнявате Божията власт, силата на Божията власт, силата на Христовата власт, дяволът, нашият противник, обикаля като лъв. Той не е лъв, той не може да ни погълне. Това искам да знаете. Той не може никой от вас да погълне. Ако ние осъзнаваме, че сме злато, а не фалшификация. Ние сме чисто злато, защото ние сме под грижите на Господа. Но в историята, евангелската история, която четохме, видяхме много интересно нещо. Когато апостол Петър видя силния вятър, се оплаши и почна да потъне. Но Христос не му помогна. Кога му помогна? Когато той каза: Господи, избави ме. Когато ние издигаме нашия глас към Него, когато го молим да ни избави, когато молим да ни помогне, тогава Той ни помага, Той ни спасява, ни остава да погълнем. Христос в тази история показва как ние можем да бъдем над нещата, над всякакви трудности, тревоги, изпитания, каквото има в този живот. Ние можем да бъдем над нещата, защото на Него му е даден всяка власт. И това нещо самият Той казва в Матей 28 глава 18 стих, когато след Възкресението, преди Възнесението, говори на своите ученици, какво казва: даде ми се всяка власт на небето и на земята. Христос има всяка власт. И Неговия мандат не е 4-5 годишен. Неговия мандат е вечен. Никой не може да иска Неговата оставка, защото Той чрез кръвта си е спечелил този мандат за вечна власт. Но най-хубавото от цялата история, знаете кое? Това, което четем в Лука 9 глава, 1 стих, когато Христос събира ученици си около себе си и казва, и като свика 12, даде им сила и власт над всички бесове и да изцеляват болестите. Христос има цялата власт, всяка власт на земята и на небето. И тази власт, Той има властта, силата, за да дава и на другите. И на кого? Своите ученици. А кои сме ние? Негови ученици. Властта, която има Христос, имаме и ние. На нас ни трябва едно нещо, което казах в началото на проповеда, да слушаме, да приемаме и да прилагаме в нашия живот. Това, което ние много често забравяме, и не искаме, или забравяме, не искаме, или се страхуваме да прилагаме. Това, от което се оплаши Петър. Знаете ли какво направи Петър? Въпреки че Христос казва, нали, маловерецо, защо се усъмни? Защо каза тези думи? Защото съмнението означава отхвърляне на властта. Съмнението означава отхвърляне на властта. Този власт, който беше му даден. Нали, той каза, заповядай да дойда при тебе. Христос каза, ела. С цялата си власт, той даде силата на Петър, той да ходи по вода. Но той един определен момент, когато дойде много, нали, образно казано в нашия живот, какво се случва, много големи трудности сме. Молим Господа и Господ започва един по един да отваря врати. Той отваря врата, намира
отваря врата, започваме да получаваме толкова заплата, че да плащаме ежедневните си разходи, храната и така нататък. Чрез тази работа ние придобиваме нови приятели. Така, живота малко се успокоява, така все още вървим по вода. Но изведнъж сещаме, че имаме голям кредит, ипотека, който трябва да затваряме, но нямаме тази възможност. Изведнъж, в същия момент, докато мислим, ами този кредит как ще затварям, изведнъж се обажда на лекара, вика, излязаха изследванията, не е добре при тебе. Още по-силен вятър се издига. И какво правим? Е, тук вече Христовата власт няма да ми помага. Защо? Нали ти намери работа? Нали вече нямаш, нали тока ти вече ни спират? Нали вече ни ти осъждат ВИК-то ни ти е дал на съд, за да събира принудително събиране сметките? Вече си плащал всичко. Защо се оплаши? Ето това направи Петър, като видя малко по-силен вятър, се оплаши и почна да потъни. Също е и при нас, когато виждаме малко по-силен проблем, малко по-голям проблем, какво става с нас, започваме да потъваме. А Христос иска да доверим до край на Него, защото Неговата власт, отново казвам, няма мандат. Неговата власт е вечна и е най-могъщата. Скъпи брати и сестри, няма как да ни в моите проповеди да ни споменавам и моя народ. Има много често, особено в България съм чул, това казват, че няма беден арменец. И всъщност, ако погледнем, има доста. Проблемът е там, че ние никога не гледаме какво имаме в джоба си. Ние не определяме социалния си статус с това, което разполагаме. А нашия социален статус ние определяме с възможностите, които имаме. Които имаме. А възможности има всеки. Дори когато няма никакъв изход, ние виждаме светлината. И това е причината, знаете ли, последния един месец за нашия народ се случиха много неща. Първо, средата на юли месец, една 95 милионна сила нападна Армения. Турция и Азербайджан съвместно нападнаха Армения с израелски високотехнологически оръжия. Знаете, Турция 83 милиона население с втората по сила в света армия и така нататък. Азербайджан е един от най-богатите държави, газ, петрол и така нататък. 10 милиона население, общо 95 милиона население. Само на Азербайджан военният бюджет е годишно 1,5 милиарда долара, а на Армения е около 200-300 милиона долара. Населението на Армения е около 3 милиона. Ние имаме 4 съседни държави, от които с двете сме в вражески отношения. Те са затваряли границата, нямаме път навън. Единственият ни път е Грузия, с който нямаме така, не сме в икономически някакви съюз. Другата страна е Иран, който е в международни санкции. Така че страшно положение сме. Но знаете ли какво се случи? Армения победи. За 6 дни Армения така победи, че и турският президент, и азербайджанският президент обадиха се и на Путин.
и на американския президент, и на европейските ръководители, молейки ги да спрат Армения. Защото щеше да стане страшно за тях. Една малка, нищожна държава победи. И Армения обяви: ние не искаме война, но който ще иска да наруши мира на нашия живот, ние ще ги набием. Защото имаме тази сила. А тази сила не е в джоба ни. Тази сила е в ума ни. Ние знаем и кого принадлежим. Ние принадлежим на единият истински Господ Исус Христос. Ние носим в себе си Неговата власт и Неговата сила. Ние непрекъснато проповядваме мир. Ние непрекъснато подаваме ръка на нашите врагови, молейки ги да приемат мира. Те отказват, те казват: не, вашия народ трябва да бъде унищожен. В света трябва да живее само един арменец, и то в музея. До ден днешен това нещо казват. Само преди 15 дни турският президент оправда геноцида над арменците. Преди 2 дни Турция отново започна провокациите срещу Гърция и Кипър, Средиземно море. И преди съюзниците на Гърция и на Кипър в НАТО и в Европейския съюз, първата държава, която обяви срещу Турция и предупреди още вчера сутринта на Турция, казвайки: спри, защото ние сме с Гърция и с Кипър. И ако задълбочат тези провокации, ни до край ще застанем и ще защитим нашите братя и сестри, гърците, срещу тези провокации. Една малка, нищожна държава. Един малък народ. 3-милионна държава срещу 95-милионна държава. Маха пръст и казва: сядай мирно на мястото си. И така ще продължава. Това е, скъпи братя и сестри, което искам всеки един от вас да се чувства в себе си. Това е Христовата власт, която ние имаме в нашия живот. На нас ни е дадена тази власт. В този живот, каквито трудности да дойдат, повярвайте, може за миг една вълна да ни намокри, но никога няма да потънем, ако здраво сме хванали ръката на Христос. Както направи апостол Петър. Каквото и да се случи в нашия живот, Господ иска само да му кажем: Господи, заповядай да дойда при теб. Да тъпча всички мои проблеми, трудности, тревоги, изпитания. Да вървя над тях. Да върва пътя, който ти си ми дал. И да дойда при тебе. И се чуем, и ще чуем само едно нещо. Ела. Това е заповед. Нали Петър каза: заповядай, и той каза: ела. Това е заповед, която се чува за всеки един от нас. На всеки един от нас Христос казва: ела при мен. Ни гледай на тези трудности. Ни гледай социалното положение в страната. Ни гледай на тези вируси, болести и така нататък. Ни гледай какви прогнози има за света. Ужасни са прогнозите. Очаква се икономическа криза,
знам други какви кризи. От тук влиза, от тук излиза. Ние живеем ли в този живот? Да, когато има вирус, трябва всички да се пазим. Аз ти казвам, че да отвърна ли има такива вярващи, които казват, Господе, с нас нищо няма да се случи. Но Господ също така казва, никога не изпитвай своя Бог. Аз лично спазвам всички правила. Когато съм навън през 10 минути, дезинфекция правя, винаги ходя по маска. Много често хората гледат, казват, той е луд, на тези горещи ми с маска ходят. Еми ще ходя. Но това ни дава повод за да се плаша. Това не ми дава повод за да мисля, че е край, живота свърши. Казва, че очаква се големи икономически трудности, кризи и така нататък. Да ви кажа ли, аз чака големи успехи в моя живот. Аз очаквам в моя живот много хубави дни. И материално, и духовно, всячески. Защото аз съм под властта не на този свят, а под властта на Христос. Когото и да питате на този свят, че може да се ходи по вода, всеки ще каже, ти си луд. Но Петър реши, че той може да ходи. И на него му трябва само едно нещо, да довери на Христос. И той ходи. Толкова е просто цялата формула. Просто приемете, че вие също имате възможността да използвате Христовата власт и Христовата сила. На вас ви е дадена тази власт. На вас ви е дадена тази сила. Само приемете. Приемете и оставете Господ да ви води. И го следвайте. Не се плашете. Където и да ви води, каквито и изпитания да дойдат пред вас, не се плашете. Вие сте над водата. Вие сте над нещата. Ще се намокрите малко, няма проблем. Но вие сте над водата. Нали има такава поговорка, казва, който ходи море, не се плаши от мокрене. Когато ходите по вода, не се плашете, че се намокрите, но няма да се потъвате. И най-важното знаете ли кое? Че тези, които плуват или с кораб ходят, няма гаранция, че ще стигнат другия бряг. Но тези, които ходят по водата, със сигурност ще стигнат. Защото те са над нещата. А нас ни е дадено да бъдем над нещата. Нас ни е дадено да имаме тази власт, да вървим върху проблемите и да стигнем другия бряг, където ни очаква вечния живот в присъствието на нашия Господ Исус Христос. Скъпи братя и сестри, бъдете насърчени от тези думи. Слушайте Христовите думи. Христос всеки един от нас казва, ела при мен. Всеки един от нас ни е дал своята власт и ни казва, ела при мен. Слушайте тази покана. Приеми тази покана и прилагай в своя живот. И повярвайте, ще имате толкова прекрасни дни, толкова прекрасни мигове във вашия живот. Аз лично съм почувствал многократно брой, не знам брой. Край на краища 22 години сам самичък живее в чужда държава. Но нито за миг не съм останал. Нито на улицата, нито гладен, нито в студа и каквото иде. Когато казвам съм самичък, имам предвид, че далеч от родината, далеч от моето семейство, където съм роден. Но всеки един ден съм имал винаги радости, въпреки трудностите. Когато денят се е свършил, съм легнал усмихнат.
Защото всеки един ден аз съм благодарен на Бога. Всеки един ден съм почнал деня с Бог. И всеки един ден съм завършил с Бог. Само тази вяра, това доверие ми е държава. Много пъти съм се намокрил, много пъти съм бил отцапан със скал. Но чрез молитва, чрез покаяние, изчистил съм кълта, отново съм изкарал златото и съм вървял напред. Така че прилагайте Словото Божие във вашия живот, защото Словото Божие става, Божието Слово казва, и Словото стана плът и живя сред нас. Всяко Слово Божие може да се въплати и да живее в нашия живот. Да бъде, когато ние прилагаме това Слово. Нека всичко, което днес чухме от Евангелското Слово, да бъде благословен в нашия живот, в нашите сърца. Бъдете и вие благословени. Амин.